Здравейте, дракончета, аз съм Ру, вие сте с моя канал. Welcome to my mind! И днес си правим поредното видео за любимците на месеца и така този месец, да ви кажа честно, имаме много какво да обсъждаме, така че няма да се моткам и давам направо. не давам направо. Преди да започнем с любимците на месеца, искам да си поговорим малко за годишната на канала. Да, вече имаше цели две видеа, свързани с това, че канала става на 3 години. Няма да ви говоря за това, за моите постижения, за моите впечатления, бла-бла-бла. Ако не сте ги чули, всичко това е във видеята отгоре. Днес искам само да кажа какво стана всъщност с томбулата, която се проведе, нали, в чест на 3-то години. Welcome to my mind. Томбулата тази година имаше двама печеливши. Първият печеливш спечели ваучер за 20 лева от Озон. Плюс специално изработен книгоразделител, който е супер готин. От Нина от канала Топ Чучан. Оказа се, че тази награда беше спечелена от Марк, който е един прекрасен букстаграмър. Неговият букстаграм е Just My Bookstagram. Той прави много яки снимки. Аз го гледам още от момента, в който съм се въобще записала в Инстаграм и започнах аз да качвам книжни снимки. И супер много се радвам, че той, благодарение на томбулата, успя да си купи една книга. А именно Деца на доблест и мъст, която е втора книга от една супер известна поредица Деца на кръв и кости. Нещо е такова. От Ами Адееми. Книгата е супер популярна в BookTube, в световен мащаб. И аз също така съм се замислила за тази поредица, но все още не съм много сигурна дали да я прочета. Марто каза, че това е някаква нещо по средата между Young Adult и Adult, което звучи интересно и интригуващо. Та така, радвам се, че той успя да се зарадва на тази книга. Що се отнася до разделителя, доколкото разбрах, настъпи някаква страшна рокада и всъщност разделителят накрая няма да отиде при Марто, той преотстъпва книгоразделителя и той ще отиде при Зинети. Зинети е също супер книжен човек, който си има собствен BookTube, няма смисъл аз да рекламирам, повечето от вас 100% я знаете, тя прави супер интересни видеа за книги и се радвам, че така се завъртяха нещата, че успя да се зарадва на един супер як книгоразделител. Първата награда беше ваучер на стойност 50 лева от Озон, която беше печелена от Пламена Николова, която ми изпрати снимки с нещата, които си я купила и са супер прекрасни, както виждате. Аз съм много горда от факта, че тази томбола става причина хора да си купуват хубаво фентази. Аз знаете, че аз обожавам Тери Пратчет, колаборацията му с Нил Гейман е супер успешна, говоря за добри поръчки. Както и че аз самата също съм хвърлила око на трилогията за Барутния мак. Така като е тръгнал май, може би така ще я четем групово, защото много хора ми пишат, че се интересуват от трилогията и искат да четем заедно. Така че... Другата книга, която тя си е взела е Карай плуга си през костите на мъртвите. Вау! Супер популярна книга, която много така набира читатели в момента. Аз не знам дали ще е залуба, не звучи точно като моето. Сега се радвам, че хората успяват да си вземат хубави книги. А освен книгите, Пламена получи и едно дървено ръчно изработено бижу от Марина, което аз следях през целия процес на направата му. Получавах всякакви апдейти и така нататък, че такъв смисъл, че хем да стане яко, както Марина има идеи да го направи, хем да се вписва с канала, идеята на колието, не знам дали стана ясно, е, че това е имитация на драконова кожа, понеже ние тук, нали, сме книжни дракони и на мен страшно много ми хареса как се получи накрая, даже почвам да се замислям дали да не извърнка Марина и на мен да ми направи нещо такова, защото много добре се получи, тъмно, обгорено, нали, все едно наистина имало драконов огън някъде си там и мисля, че по мен се първо се зарадва и тя на подаръка, което още повече ме радва мен, че всички са доволни най-накрая. Така че да, това беше. Исках просто да ви дам един апдейт за томбулата. След това исках да споделя с вас кои книги са си избрали те, за да може да говорим всъщност за повече хубави интересни фентези книжки. И така, говорих си за фентези книжки, е време да ви кажа кои бяха моите любими през този месец. Ще се опитам в някакъв хронологичен ред да ги изкарам, не знам дали ще ми се получи, но първата любима книга през месеца, това беше Тронът на Робин Хоп. Тронът е третата и последна книга от трилогията за придворният убиец на писателката, който всъщност, въобще като серия беше изключително интересна, това е едно хубаво кралско фентази, което на мен с началото ми тръгна тромово, посредата супер много ми хареса. Краят, третата книга, не ми хареса чак толкова колкото втората, но също имаше супер интересни моменти и интересни герои, много интересни герои. Беше голямо удоволствие да се чете и със сигурност смятам в най-скоро време да продължа с сагата за живите кораби, даже смятам да я захвана другата седмица.
Следващата книга, която много ми хареса, много за този месец, предупреждавам ви от сега. Това е Глинни крака, която е третата книга от поредицата на Тери Пратчет за стражите на Ангкор-Порк. Книгата е страшно забавна, става въпрос за една поредица от убийства, на всяко местопрестъпление се откриват следи от глина. Тук се разглежда един специален вид същества, които съществуват на диска, а именно голъмите. В този аспект, до света на Тери Пратчет, той ги е направил като една репрезентация на изкуствения интелект, защото те са програмирани от хората и започват да имат в някакъв момент, започват да се задава въпроса дали пък те нямат собствени чувства и мисли, дали могат да действат извън това, което им е заповядано. Така че да, книгата беше супер забавна и много интересна. Излишно да казвам, всички тези книги ги препоръчвам. Третата книга, която също много ми допадна, това беше Последният довод на кралете на Джо Аверкромби, която е книга трета от поредицата му за първият закон. Поредицата на Джо Аверкромби е нещо, за което си говорим страшно много тук в канала тази година, защото аз в момента я чета. Това е малко сложна работа да ви обясня. Не е толкова сложно, защото отнеме много време да ви обясня за какво става въпрос в неговата вселена. Това ще си го направим следващия месец, когато ще си говорим специално за първата поредица от света на първия закон, тази. Ревия предстои, така че спокойно, но само да кажа като завършек на трилогията за първия закон, на първата трилогия за първия закон, защото има и други поредици в същия свят. Книгата ми допадна, имах противоречиви чувства на моменти, имаше неща, които не ми бяха толкова приятни, неща, които супер много ми харесаха, но като цяло смятам, че да, заслужено Джо Аберкромби се нарежда сред един от задължителните автори, ако искате да имате малко по-пълен поглед на жанра, особено факта, че той пише в гримдарк жанра, който е изключително интересен и в момента е, нали, много нашумял покрай Мартин и Игра на тронове. Та така, книгата беше супер интересна, добър завършък, странен завършък на историята. Оставиме така с едни въпроси за някои от героите, но доколкото знам, може би някои от тези въпроси ще бъдат отговорени, ако продължа по-нататък с другите книги. Въобще от вселената на Аберкромби, така че да, интересно. След това влезнах на малко така крими вълна. Може би да балансирам многото фентези книги, с които се занимавам напоследък, но имах нужда малко от леки детективски крими романчета и се обърнах към моята приятелка Агата Кристи. Това звучи супер... Не. Обърнах се към запризнатата царица на крими детективските романи, именно Агата Кристи, и препрочетах един нейн роман, който притежавах в печатен вид някога някъде в България. Сега обаче реших да се спра на аудиокнигата и изчетах или слушах След погребението, което е много интересен разказ, един от случаите на Пуаро, и на мен страшно много ми хареса. Става въпрос за смъртта на един средно богат мъж, който в завещанието си разпределя своите имущества между останалите му живи брат и сестра и племениците на другите му брати и сестри, които за съжаление са починали. Интересното в случая е, че сестра му, която винаги си е била малко цапната в устата и доста наивна и детинска, въпреки че вече е към 40 годишна, изцепва, разбира се, на бдението, че той неминуемо е бил убит. Това за всички е ясно. И тогава всички се втрещяват, още повече се втрещяват, когато след няколко дена именно сестрата е намерена със сигурност вече убита. И така започва много интересно разследване. Другата книга, която също ми беше страшно интересна, отново един от случаите на Пуаро, и се казва Hickory Dickory Dock. Това е част от британска песничка и няма точен превод, поне доколкото знам аз на българския пазар. Направо така се я превежда Hickory Dickory Dock и става въпрос за един пансион пълен с студенти от различни университети и от различни части на света, в който пансион започва да изчезват най-различни, колко пъти ще кажем думата различни, нова игра, колко пъти ще кажем думата различни в това видео. Почти имам чувство, че почти във всяко видео може да си направим тази игра с различни думи, но... Та, разнообразни предмети започват да изчезват и икономката на пансиона е много загрижена, защото има някакво такова тягостно усещане и се обръща към Пуаро да й помогне, а той, чувайки нейната история, веднага разбира, че тук ще има убийство и съответно не греши. Та така, с много интересни книги се залових през юли месец. Какво чета в момента, трябва да ви покажа, тъй като бяхме на аудиовълна и това е книгата, която продължавам да чета още от миналия месец, но тя просто е много голяма. Това е шестата последна, т.е.
Това е... Ох, много упъркващо става. Това е поредицата откровенията на Рири от Майкъл Съливан, които в аудио вариант са издадени в три големи книги, а в българския, на българския пазар са издадени в вид на 6 по-малки книги. Аз се хванах 5-та и 6-та, които са обединени в аудио варианта. Преди месеци нещо доста бавно ми върви. Днес е друго, просто наистина е много голяма книга и аз от време на време сменям аудио книгите, така че за това бавно се случва. Не, че книгата не е интересна, напротив, доста интересни моменти има и в момента с удоволствие продължавам да си я слушам. В момента съм на книгата Персипликус се казва книгата, която слушам в момента. И така, продължаваме си доста с фентези приключението с Майкъл Съливан. Това е един доста интересен автор с едни много добре направени фентези поредици, за които много искам да ви говоря, но това ще стане може би в другия месец, когато ще излезе ревю на цялата поредица. В печатно отношение, какво чета, новината на века е, че Румяна си взе комикс и то не е кой да е, ами The Sandman на Нил Гейман. Нил Гейман е един от авторите, които имам желанието да харесвам, но почти никога не случвам с неговите книги. Единствената, която ми допадна, е колаборацията му с Тери Прачет, може би точно за това Добри количби. И нищо никога, никъде, забравих превода точно тази книга, също съм я пробвала, не ми хареса. Това нещо в момента го чета малко повече, малко след половината съм на комикса. И ми остава съвсем малко, което смятам да прочета днес утре, но също не съм много очарована и ще го оставя на страна след това, защото това е голяма поредица от комикси за The Sandman и да, просто... Но да, това е нещо, което е в момента. Другата книга, която чета, това е Безумна луна на Джим Бъчър, втората книга от поредицата Досиетата на Дрезден и честно да ви кажа, не съм мега доволна от нещата, които се случват в тази книга и... Така, аз вече съм я преполовила. Остават ми още някъде около стотина, малко повече от стотина страници. Ще си я довърша. Не съм очарована и така, ще бързам да я довърша в интерес на истината, за да се захвана с нещо много интересно. А в тази връзка много плавно преминаваме към резултатите от тобулата на нашата супернака група за четене на фентази. Ако не знаете, ще има видеолинкнато. Но леко аз да обясня, имаме си група във Facebook, с която всеки месец си правим една томбола измежду три различни заглавия и избираме едно от тях, което да четем заедно. Заглавията винаги са фентази, винаги трябва да бъдат издадени на български език или поне да имаме достъп до българско издание, дали чрез познати или чрез библиотека и задължително е така, нали, да бъдат първи части в поредици, защото иначе... Да, това е странно правило, обаче тук става въпрос за фентези. Фентезито гладно се пише във вид на поредици, така че си е супер валидно. През август месец книгите, които можехте да избирате, бяха Полукрал на Абъркромби, Жътварят на Тери Прачет и Крещящото стълбище на Джонатан Страут. Според гласуванията, с 3 гласа преднина, спечели Полукрал на Джо Абъркромби. Мен лично това ме радва, защото нямам търпение да продължа с творчеството на Абъркромби. Полукрал е първата част от неговата поредица за Разбито море, която всъщност се явява Young Adult. На мен ми е страшно интересно да видя какво прави Абъркромби с Young Adult категорията и освен това историята звучи супер интересно. Книгите, въпреки че виждате моето британско издание, моето английско издание, ги има преведени всичките на български език и доколкото знам са си в... нали, достъпни са, така че нямам търпение да започнем тази книга. Иначе, за сериалите, които са ми любимите този месец е само един този сериал и това е Modern Family. Аз съм гледала сериала и много други пъти, много, 3-4 пъти, не? 2-3 пъти може би съм гледала всичките серии. Той в момента му излезна или излиза в момента, или вече излезна последният ever сезон. И да ви кажа честно, аз си го смятам като един от любимите сериали. Напоследък започна да го гледам наново и съм супер напред. На 8-ми сезон съм почнала го преди месец. И си го гледам на немски език, за да мога да си упражнявам още повече езика и съм супер доволна. Голям смях е, мет ми капа на душата. Какво да ви кажа? Фил ми е любимец.
поради някаква причина, не знам що, както и Кам, и Мичел, и да, изкарваме си много добре. Ами, скъпи дракончета, това беше от любимците за този месец. Надявам се, че ви е било интересно да говорим за тези книжки, за които говорим в видеото. И така, ще се видим отново в понеделник, когато си правим так, The Mid-Year Freakout Book Tag. Най-следва се задава, не съм го забравила, просто толкова много видях да изкарам преди него, че да, но ще се видим в понеделник. Thank you.